Здравейте пак! Много от вас си мислят някакви странни работи за мен, ама аз съм наистина голям интроверт. Да, факт. М. И съжалявам, т.е. извинявам се на всички. На всички те 4-5 човека, с които комуникирам, че ги затормозявам. И искам да бъда наистина извинен и да се прояви малко разбиране, че наистина де-факто е така. Аз не съм като вас, не комуникирам с 150 човека на ден, имам 200 приятела в Фейсбук, нали? Така че, да. Ще ви бъда благодарен да не ми се сърдите, че разговарям с вас или че искам да разговарям с вас. Все пак, вие сте от малкото хора, с които бих прекарал време. Дори и по телефона.